Руси Стефанов. Заедно те решават да интегрират древното изкуство и култура в Свиленград. След първите тренировки се вижда, че има много положителни отзиви, най-вече от страна на младите. Отначало клубът е филиал на Панайот Волов Шумен, а от 2008 година е регистриран като самостоятелен клуб Спас Разбойников, кръстен на името на първия свиленградски кмет Спас Разбойников. Идеята за името е на Руси Стефанов. Тренировки се провеждат всеки ден от понеделник до петък в салона на техникума Христо Ботев в Свиленград. Тренировки са отворени за посещение. Всеки желаещ е добре дошъл. Hayır,